Здравейте, приятели! Аз съм Кирил Райков от Too Sport for Life. Как да загряваме правилно и пълноценно и ефективно? Най-важните компоненти при една загрявка, една подготовка преди основната част на тренировката е да вдигнем температурата на тялото, кръвообращението да се засили. Това става с различни видове кардиоупражнения. В случая може да направим 20 jumping jacks-а, може да направим малко високо коляно на място, може да направим малко леки скоци на място. Идеята е между 1 и 2 минути да правим такъв тип упражнения, които да вдигнат сърдечния ритъм, да вдигнат температурата на тялото. Това е едно от най-важните неща. Второто най-важно нещо е да знаем какво ни очаква в тренировката, за да се подготвим за такъв тип натоварване и движение. Ако спринтираме или играем тип спорт, ние трябва да се подготвим с различни видове бегови упражнения, ускорения и така нататък, за да сме пълноценни в основната част на тренировката. Ако клякаме тежко, примерно, загрявката може да ни бъде просто клякане без тежест, клякане с лоста и постепенно да прогресираме, докато стигнем до натоварването, което е необходимо за тежкия клек. А когато имаме упражнения със собствена тежест, които искват, да кажем, повече глезен, таз, рамо, е важно да подготвим всяка една става, за да има нужната амплитура на движение в ставата, мускула да бъде активиран, под активация имам предвид, да подобриме това съкращаване. Няколко упражнения, които може да направите за активация, което това е третия компонент, е умряла боболечка, много известно упражнение. Лягаме по гръб на земята и заставаме в тази позиция, като имаме 90 градуса в глезената става, 90 градуса в коляното. От тук имаме вертикални ръце, поемаме дълбоко въздух и бавно издишвайки протягаме раздвоименната диагонална част, дясна ръка, ляв крак, като колялото е опънато, не докосва земята и тук не докосва земята. Най-важното в това упражнение е кръста да бъде стабилен и да натискаме хубаво долната част на гърба, кръста към земята, като издишваме бавно. Връщаме обратно, поемаме въздух. Представете си, че излизате през сламка, през зъби, бавно, докато вече няма въздух. Когато няма въздух, ние активираме малките мускули. А много е важно кръста, ако свалим крака додолу, може да компенсираме в ломбалния дял и да нямаме този ефект. Това упражнение ще активира ядрото и поясната част, ще подготви раменете и ще сме готови. Другото упражнение, което може да направите за активация на седалището, е тип маршируване от седалищен мост. От тук разгърнам таза и имам 10-20 марширувания по този начин, държейки таза високо. Трябва да усетите една хубава активация, може да завършите с 10-20 секунди просто статично стягане, изометрично, за да бъдат готови мускулите на седалището. След това много важно е да направим столче на стена, в което ще подготвиме и коленете. Може да застанете до стена по този начин, 90 градуса, кръста отново е стабилен към стената и държим по този начин около 40 до минута, за да подобрим кръвообращението в бедрата и в същото време да подготвим и коленните стави. Друг вид упражнение, което малко да събуди нервната система, така наречената проприоцептивна работа, е баланс на един крак. Може да направите този тип баланс по 5 на страна, бавно и контролирано, за да активираме и малките стабилизиращи мускулчета. И в случай да кажем, че тренировката има различни видове отскоци, трябва да подготвим глезен. Може да направите 10-20 пъгу отскока. След това направите между 10-20 клекове с собствена тежест или 5-10 полуклек от скока. След това минаваме на горната част, малко лицеви упори. Ако имате еластик, може да направите малко активация на мускулатурите отзад, на гърба. Ако не, супермен, идеално упражнение, което ще ви помогне за активация на задната верига. Заставаме, държим супермен около 20-30 секунди и тогава вече цялото тяло ще бъде готово
за дадената тренировка. Активирали сме корема, седалище, таз. Бонус упражнение, което може да направите, ако все още не се чувствате загрели, е този тип динамичен стречинг в дълбок напад, в който в същото време разтягаме и активираме предно-задно бедро. Може да направите леки отваряния на торакалния дял, минавайки през планина към другата част, 4-5, лакъти надолу, отварям. И още един бонус от мен, пълен клек, заглезаните отново, малко да ги разчупиме и таза. Може да направите такъв тип отваряния или напред, долу, сядам, 1-2, горе. Това ще отнеме между 10, може би 12 минути, в зависимост кои упражнения изберете, но гарантирам, че вие ще бъдете подготвени за тренировките, които предстоят. Аз съм Кирил Райков от Too Sport for Life. Това беше от мен. До следващия път.